Так, когато луната се издигнала високо на звездния небосвод, хата не издържала. Събрала една турба с дрехи, взела гълче от слънчевата баница, бухнала и нея в турбата и тайно се измъкнала през дупка в оградата. Скръц! Вървяла Ата сама и я тосна на гората. Оф, поки малко страх я била по това тъмно седнощ. Мислила си обаче, как ще научи да прави магии и продължавала напред и все напред. И разпръскваш и леви. Десни сме на леви. Десни. Ще върве напред. Да, напред. Ау, кручето ми! Чакайте, какво се случи? Аз. Знаеш ли голяма беда според хората, вълшебната гора? Злата магиосница омагиоса всички обитатели и направи един куп бели. Магии и големи бедствия. Маги? Какви маги? Иска да достигне до Звездоброй. Иска да достигне до Звездоброй и да го отсече. И да го отсече. Ако погуби Звездоброй, погуба цялата гора. Добре, а разбираш ли? Разбираш. Не съм те. Нищо не ти разбирам. Как ще помогни за Звездобройниците? Ей така. Ей така. Търсича го и го... Да. Търси се велик магиосник. Търси се велик магиосник, който да го спаси. Аз съм велика магиосница. И сега ще ти закувам. Изрекла Ата вълшебните думи, които дошли на ум, но нищо не се е случило. Тогава се сетила, че баба и в беда и казвала... Ако имаш рана, Ата, служи живовля. Така, и направила тя сега. Прихванала ранената лапичка на картицата с две листа живовляк и я разтрила с много внимание и любов. Да, тук сега ще бързваш фактически, аз това момент ще му вържиш нещо на тъка. И тогава раната като по чудо се излекувала и картицата се щупила на лапичка и станала едно. Да. Много весела картица! Майника, папайни, колата под колени, полени! Що ти не девойки? Започвам да живея! Кърт Фен? Приятно ми е, Ата. Благодаря ти, магиосница. Да. Благодаря ти, магиосница. Так, так, последвай ме. Ще те заведа във вълшебната гора. Идеш? Да. Да, Кърт Фен и галантно отваря вратата на една малка дупка в земята, подканя кята да скочи в нея. Ата помисъл се скочила. Та тя се усмихнала в кълта до уши и била щастлива. Вече сте извън. Вървели, пристигнали до изхода на дупката. Ето вълшебната гора. Хоча се е нещо. Вълшебната гора вече не е безопасна. Но вълшебната гора вече е много опасна. Внимавай, аз. Внимавай. Аз съм тук. Аз трябва да намеря моето семейство. Ето пътеката, тръгни по нея и ако имаш късмет, ще стигнеш до Звездоброй. Благодаря ти, Фени. Благодаря ти, Фени. А, и още нещо. Заради доброто. Понеже ми излекува кръчето заради тази хубава работа. Ако някой път имаш нужда, просто трябва да потропаш в пръста с кръчета, да плещеш два пъти с ръце и да кажеш Фени! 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 Айде, сполайте, сполайте! Сполайте! Сбували се двамата ядра на лято в гората. Значи пътеката била тъмна и влажна, влажна и тъмна, докато се правят. Така ли е? Добре? Да. А, така. Дък му и запопритаквали съпките, докато се спънала в един камък. Голям камък. Стропалила се на земята и си отраскала калната буза.
Обаче, както казвам, възрастните, юнакиня без рана не може. Ами, так му да се изправи и да хукне към къщи, когато пред очите й побляснало ярко зелено листо, на което била залепнала една ярко черна мрака. Ха! Каквото се е случило? Ох, не питай! Злата, прислужница на злата магиосница, тустата мравка, гасеница, Жасмин, унищожи целия ми мравуняк. И понеже прияде, ме залепи тук. Хруска малко по-късно. И щава да ме схруска малко по-късно. Мравка лангле. Така каза. Беда. Ще станете мрав, ще стане мрав, чудна кайма, пардон, на храна. Уви, гнусната гасеница я уви, бели големи сътвори. Не се притеснявай. Въобще не се притеснявай, аз съм велика магиосница и сега ще те освободя. Мравка лабавка. Значи тук също въртите лъжето бе. Както да се всеки път, когато тя тръгва да прави магия, нищо не се случва. Тим слаби. И стоя. 1, 2, 3. Ама спомнила се, че баба и... Не пускаш сега бе. Когато Атан нещо се такова не знам какво, извинявай, понеже малко са така, ти я наплюва. Наплюнчва една пръст, да, му чиствува мръсното. Да. Че връзто изтърквала изцапаното място и ей така! Тудум! Благодаря. Да, и ей така! Аз съм Игнат и съм ти верен за цял живот. Няма нужда, цял живот е много дълго време. Не. Чакай само да си взема копието, защото си мисля, че може да стане много опасно. Взема на копие или поне, което той само може да вижда или поне, аз нали нещо не го виждала и тръгна ли го път. Леви, десни, леви, десни, ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред.